Това са новините на телевизия Шумен. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията ни накратко. Проектът за изграждане на нов довеждащ водопровод от язовир Тича ще бъде готов до края на 2016 година. Съоръжението ще обезпечи Шумен с питейна вода. 60 000 лева са предвидени за археологически проучвания в Шуменско това лято. Въпреки ограничените средства, очакванията са за значими научни резултати. С дъга от детски творби и талантливите възпитаници на Обединения детски комплекс в Шумен изпъстриха залата на галерия Елена Карамихайлова. Титан БКС да представи допълнителна информация за необходимите разходи за почистване на канавките в депото за твърди битови отпадъци. Това реши днес Общото събрание на Сдружението на общините за управлението на отпадъците в област Шумен. Информацията трябва да бъде представена на кметовете на общините, които членуват в Сдружението. Операторът на депото за твърди битови отпадъци в Шумен, Титан БКС, иска от Сдружението на общините 30 000 лева за почистване на канавките, които отвеждат дъждовните води от трите клетки. Има охранителни канавки около трите клетки, в които се депонира отпадъците, и тези канавки, естествено, с течение на годините и се затревяват, и се запълват с инертни материали и така нататък. И затова следва периодически да се почистват. До сега не са почиствани от началото. Общата им дължина е близо 3 км. След няколкото ограда, които бяха правени, се оказа, че няма да стане само с силите и средствата на оператора, и трябва да се осигурят допълнителни средства от Сдружението на общините. И по тази причина поиска оператора 30 000 лева. Сдружението на общините реши в срок до 19 юни Титан БКС да представи исканата информация на кметовете на общините, а до 25 юни те да дадат становище съгласни ли са Сдружението да отпусне сумата от 30 000 лева. По време на събранието стана ясно, че управата на община Ветрен е поискала съгласие от Сдружението да депонират в битовите си отпадъци на регионалното депо до квартал Дивдядово. Предложението на община Ветрен да депонира отпадъците си на регионалното депо в квартал Дивдядово. Предложението на община Шумен към Сдружението е да се откаже приемането на битовите отпадъци на община Ветрен, тъй като комплексното разрешително на това депо е много ограничено като количество. Ние сме в процедура за неговата промяна, но на този етап нямаме право да даваме съгласие да се увеличава количеството депониран отпадък. Предложението на община Шумен беше прието единодушно. Работна среща за изготвяне на задание за проектиране на довеждащ водопровод от язовир Тича беше проведена днес в община Шумен. Целта е до края на следващата година да бъде изработен интегриран проект, с който да се кандидатства за финансиране от еврофондовете. С реализирането на проекта водният проблем на голяма част от Шуменска област ще бъде решен. Настоящата водопроводна система е строена преди повече от 50 години и е крайно амортизирана. На днешната работна среща управителят на ВИК Шумен инженер Светлозар Дамянов предложи два варианта на заданието, един от които трябва да бъде одобрен от работната група. Водопроводната система ще захранва с питейна вода Шумен, Велики Преслав и Смядово плюс 20 села. Предвидено е отклонение и за Търговище. Този интегриран проект, който трябва да реши окончателно водоснабдяването на населените места от водоснабдителна система Тича, т.е. от тези населени места, които вземат вода от язовир Тича. Заместник кметът по строителство инженер Иван Йонков бе категоричен, че като най-крупен консуматор на вода от язовир Тича, община Шумен има най-голям интерес проектът да се изготви максимално бързо. С него ще се кандидатства за финансиране по оперативна програма Околна среда. Йонков обаче призна, че процедурите, предхождащи строителството, ще отнемат немалко време. Смятаме, че в рамките на тази година, до края, ние трябва да представим в ПУДОС тръжното задание по ЗОП за избор на проектант, в основата на което стои това задание за проектиране. И да имаме сключен договор, така че да се проведе търга в началните месеца на следващата година и до края на следващата година проектът да е готов. По време на срещата кметът на Велики Преслав Александър Горчев настоя бъдещата пречиствателна станция да бъде изградена до разпределителната шахта за Шумен, Велики Преслав и Търговище. Инженер Иван Йонков подчерта, че мястото ще бъде избрано от Министерството на околната среда, но при всички случаи община Шумен ще настоява изграждането да стане максимално бързо. И останалите теми от деня. Светлана Милева спечели конкурса за началник на регионалния инспекторат по образованието в Шумен. Тя беше единствения кандидат за поста. През април
Тя беше назначена за временно изпълняваща длъжността, след като тогавашният ръководител Върбан Върбев навърши пенсионна възраст. Светлана Милева е с висше педагогическо образование и работи в регионалният инспекторат от 1995 година. Продължаваме с новините. Малко над 60 000 лева ще бъдат похарчени за археологически проучвания в Шуменско през лятото. Това съобщи директорът на Регионалния исторически музей в Шумен Георги Майсторски. По думите му, средствата са крайно ограничени, но все пак се очаква в края на сезона да бъдат отчетени добри научни резултати. 120 000 лева е поискал Шуменския музей от Министерство на културата за археологически проучвания през тази година. От тях обаче са отпуснати едва 43 000 лева. Към тях музей ще добави още 18 000 лева от собствения си бюджет. С сумата в различна степен ще бъдат финансирани 9 обекта в областта. Сред тях са селищна могила край село Иваново, обект в местността Кирека край Мадара, древно селище край село Сушина, обекти край Плиска, Смядово, село Веселиново и други. Аз смятам, че отново ще имаме един разнообразен, богат археологически сезон и при нас ще постъпят, убеден съм, интересни материали. В голямата си част, разбира се, те са материали, които са фрагментирани, те постъпват в спомагателните фондове на отделните отдели, но в крайна сметка понякога има и наистина уникални неща, има ценни предмети, които сами по себе си носят, разказват история и съм сигурен, че и тази година ние ще имаме подобни находки. Георги Майсторски каза още, че обобщение на резултатите може да се очаква през месец ноември. И още от репортерите на телевизия Шумен. Бизнесмени от Турция спонсорираха цялостната реставрация на Татар джамия в квартал Бялата пръст. Ремонтът стана възможен и издарение от Република Турция. До месец мюсюлманския храм ще бъде завършен. На официалната церемония по откриването са поканени генералния консул на Турция Бургас Ниязи Еврен и главния мюфтия на България Мустафа Хаджи. В писмото районно мюфтийство Шумен джамийското настоятелство излага проблемите на храма, които вече са в миналото. Покривът е в окаяно състояние, има течове. Подът на втория етаж може да се срути и да затрупа мюсюлманите по време на молитви. На молбата се отзовават представители на бизнеса. С тяхна финансова помощ е ремонтиран покривът с керамиди. Минарето е измазано със специална боя, която да издържа пред дъжд и да не се рони. Носещите гради на тавана на женското отделение са обшити със специална ламарина. Поставени са нови умивалници преди молитва – апсет. Безвъзмездно храма е обновен от Адем Кара от Турция. Той участва в строителството на мюсюлмански храмове в Белгия, Франция и Турция. Неговата работа по храмовото строителство вече е оценена от вярващите. Тъй като в момента тече ремонт, хората идват ли на намаз, на петъчен намаз? Да, е, утре няма да работим, петък не са работи и се обслужва тук петъчната молитва. Успоредно с ремонта и хората идват на молитва? Да, петък, да. А как приемат те ремонта и помощта, която дойде от Република Турция? С радост, нали, харесват хората, нали, че става хубаво. Доброволно, без възнаграждение, в строителството участват и доброволци като Христо Христов. Господин Христов, как вие помагате в ремонта на джамията? Помагаме, тук те идвам, помагаме, дай, но и дай, то и бетон бъркаме, дай дъска, и такви с работи. Безвъзмездно го правите? Да, безвъзмездно. Защо възнаграждение не искате или е сил на вярата ви в Аллах? Да помагам за джамията. Правите го за вярата си, на дума. Да. Ремонтните дейности се контролират от районно мюфтийство. Специална комисия ще приеме с протокол реставрацията преди откриването. Продължаваме с тема полезна за земеделските стопани. Балансираното хранене на зеленчуковите и овощни култури разискваха на семинар в Шумен. Информационната среща беше организирана от Националната служба за съвети в земеделието и Международния калиев институт. По време на форума фермерите бяха запознати и с ролята на калия и магнезия като хранителен елемент на зеленчуковите и овощни култури. Как да се осигури балансирано хранене на растенията чрез торене? Това беше основната тема на днешната информационна среща с фермери от областта. Това е един от основните проблеми за страната и в частност и за област Шумен. Сега тук искам да кажа за област Шумен, че на фона на средното за страната е доста по-добре като практики на торене,
Но независимо от това са поставени количествата азот, които се употребяват. Количествата на фосфора и калия са два пъти по-ниски от това, което трябва да бъде. Съпоставката между групите култури показва, че полските се хранят по-добре. Зеленчуковите насъждения обаче се турят доста небалансирано, подчерта доцент Маргарита Николова. В принцип това е характерно за страни с слаба икономика. Фермерите предпочитат азота, защото бързо му виждат ефект. Докато фосфора и калия имат по-бавен на ефект, но пък по-устойчив. И нашето внимание е насочено към тези елементи, защото азота не може да си даде ползите, ако не е подкрепен с тези елементи, т.е. няма го баланса. Дори да има добър добив, с едностранчиво азотно торене няма как да се постигне качество, категорично е доцент Николова. Затова фокусът трябва да бъде върху зеленчуковите култури. Този семинар, който днес проведахме, решихме, че ще бъде най-полезен на малките земеделски производители с малките земеделски стопанства и на младите, които все още нямат достатъчно стаж и достатъчно опит в този сектор. По време на семинара бяха обсъдени и възможностите, които дава програмата за развитие на селските райони. Обръщаме поглед към талантливите деца на Шумен. Над 300 творби на възпитаници на Обединения детски комплекс в Шумен са изложени в художествената галерия Елена Карамихайлова. Годишната изложба на клубовете и школите към ОДК ще продължи една седмица. В традиционната годишна изложба на Обединения детски комплекс Шумен са показани произведенията на ученици от школите по изобразително и приложно изкуство с ръководител Теменуга Христова, школата по уеб-дизайн и информационни технологии с ръководител Нина Петрова, школата по дърворезба с ръководител Ангел Минчев и клуб моден дизайн, ръководен от Пепа Йорданова. Целта е нашите ученици, които участват в клубовете по изобразително и приложно изкуство, да покажат това, което са направили през учебната 2014-15 година. Разбира се, най-хубавите неща, които са направили, за да могат да ги видят техните родители, техните близки и съученици. И по този начин ние осигуряваме възможност за изява на тези деца, което е изключително важно, защото всеки човек, млад или стар, има нужда от изява и от одобрението на околните, особено пък за децата от по-възрастните, които са един вид оценка за тяхната работа. Нараства ли интересът на шуменските деца към различните клубове и школи в детския комплекс? Въпреки наличието на проект Успех, където се водят подобни дейности, ние успяхме последните години да запазим интереса към нашите форми. Всяка година се записват много ученици във всяка една формация, дали ще бъде клуб, състав, школа, и винаги набираме достатъчно деца, с които се занимаваме. В края на годината вече малко нещата са по-свободни, в смисъл такъв, че малките завършиха, големите сега завършат учебната година, но въпреки всичко продължават да идват. В клубовете и школите на ОДК участват над 250 деца. При откриване на изложбата бяха връчени грамоти и медали на ученици, заели призови места в регионални и национални конкурси и състезания. Тази година отличени бяха Калина Димитрова от литературен клуб Садкодумци, Айджан Али Османова от школата по изобразително изкуство, Деница Димитрова от школата по дърворезба, Стефан Минков от школата по уеб-дизайн, Николай Краев от клуб информационни технологии и Мартин Минев от школата по математика. Завършваме с информация за успехите на шуменския отбор в републиканските състезания «Млад огнеборец». Състезателите на основно училище Панайот Волов в квартал Дивдядово се класираха на четвърто място в надпреварата. В щафетата шуменци са заели пето място, а в бойното разгръщане са били осми. Общият им резултат от двете дисциплини ги е изпратил на четвъртото място. Първият станал тимът от Разград, в състезанието са участвали 28 отбора. И в края на емисията поглед към по-важните теми от деня. Проектът за изграждане на нов довеждащ водопровод от язовир Тича ще бъде готов до края на 2016 година. Съоръжението ще обезпечи Шумен с питейна вода. 60 000 лева са предвидени за археологически проучвания в Шуменско това лято. Въпреки ограничените средства, очакванията са за значими научни резултати. Сдъга от детски творби, талантливите възпитаници на Обединения детски комплекс Шумен изпъстриха залата на галерия Елена Карамихайлова. Ние продължаваме с прогнозата за времето, в която ще научите подробности за това, което предстои до края на седмицата. А след това са и спортните новини. Останете с нас!